Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Преди да започнем, ако желаете още на тази игричка, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме зайдете всеки ден. Остават ни нещо от сорта на 9700 абоната до 500k, като на 10 април тази година имаме 10 годишнина. Така че ще направя всичко възможно до 10 април да сме стигнали 500к. Разбира се, това ще трябва да се случи и с ваша помощ. И само как лагна играта. Откакто ми се изтри сейфа, между другото, играта малко бъгва. Но какво да се прави? Освен това, тази година през Q3, което е след 6 месец до 9, ще излезе и House Flipper 2. Но има доста време до тогава. Поне имаме още две къщи за животните, които знаем, че със сигурност ще трябва да поработим. И нека захванем ето тази тук, която се намира до някаква река, изглежда наистина доста интересно. Абе, друго си е къща. Да. Гадничко. This is what I call a quality of life upgrade. Точно така. Here we've got everything we need. First of all, fantastic views. Гледката 10 от 10. Enough space for us and our guests. Then a big yard. Дворчето с патки. И аз имам такава патка. А моята не е жива. Чакай. Правнуците? То ми изглеждаше млад, бе. Теста, колко са ги правили тези деца? Ох. Само тия трейки ще махна. Няма да го за цялата трева. Интересно ми е какво животно обаче ще има в тази къща, защото не споменаха нищо. Нито за котка, нито за куче, нито за хамстери, гущери или каквото и да било. О, двора е невероятен! И тук имаме толкова много неща за правене. Ето това исках да видя. Прекрасно. Чакайте. Помислих, че ще ме кара да купувам лодки. Би било готино, честно казано. Ето така. От тази страна. И 200 очета от тази страна. Ето така. Тук взимаме си едно водно колело и обикаляме. Да видим какви са ни задачите за тази част на двора. Трябва да сменим пода. Окей. Захващаме се за работа. Чайте малко. Да спестим. Ето така. Защото най-вероятно по този начин щяхме да сменим и вътре пода в къщата. И да ни излезе наистина доста соленичко. Опаля. Оу. Стой малко. Тук, ако не си сложите едно барбекю, са направо престъпници. Имаме по-скоро това диванче. Което тъй като е външно, е най-добре да бъде в някакъв по-тъмен цвят, като черното да речем. Защото ще се цапа много. Не искам възглавниците да бъдат някакви много цветни. Ето така ще бъде диванчето. Като... По принцип мога да го поставя ето там. Но е по-добре да бъде под навес. И затова ще го сложа ето тук. Имаме тези лампички, които няма значение в какъв цвят ще вземем. Най-добрето такава светлина да бъде. И до тук. Идеално. Сега само трябва да го завърша. Така, пускаме. 10 от 10. Ще бъде много хубаво. Оу, къде избягаха сега пък? А, ето ги. Така. Ако мога да сложа тук, но не мога. Кофти. И така става. То имаме цели два дивана да вземем. Майко мила. Тези масички за този диван... Абе, добре са, добре са. Не са високи. След което хамак. Олеле! Ние имаме хамак. Ама не знам къде е. Някъде в нас. Ще го поставя в ето този тук ъгъл. През лятно време. 10 от 10. Един сезон има шанс слънцето да ти изпече главата. Но за тази работа по принцип... Може да са сложили от тези чадъри. Ще жертвам от собствените си пари. Ей, то пък няма хубав обаче. Демит, добре, ето този. Айде, то пък не ми дава да го поставя. What?
Защо? Защото играта така е кодирана, че да застича по вида пот, а тук съответно не е земя. Играта си мисли, че съм вътре в къщата и не ми позволява да го сложа. Да, ех, кофти. Така, и другият го прави абсолютно същия, надявам се. Да. А пък той ще бъде поставен ето тук, под това дърво, за да има шарена сянка и да не ни изпича главата. Сега трябва да вземем още един диван. Знаете ли как ще стане още по-добре? Моля ти се, игра, кажи ми, че ще се събере. Добре, идеално равно е. Ето така. Може би е малко тясно? Абе не, не, добре, добре. Така, имаме три такива маси. Те ще бъдат сложени ето тук. И 10 от 10 бих казал. Така. Трябва да сложим и 8 столчета. Тук. Мръдни! А, браво! Добро куче! Един път да си изпълниш задачата като хората. Готови сме с двора. Еми, изглежда страхотно според мен. Ох, това тука го помислих за някакви хора с маски, които ме зяпат. Айде да се качваме горе и да захващаме интериора. Какво е станало тук? Олеле, майко! Усещам, че в тази къща ще ми трябва повече от един епизод. Тя е много, много зле. Изключително много зле. Добре, това е празно. Тази стена трябва да я бутам и... Защо играта ми го казва чак сега, а не докато бях отвън? Гадно. Олеле, олеле! Олеле! Да! Замириса ми тежко на два епизода. Това е много работа. Да разпродадем всичко. Да почистим всичко. Така. Нека започнем от тук, като трябва да блъснем това. Да направим малко мръсотия. Готово! Това тук се води за една стая. Това тук за друга. Или пък да започнем от вътрешната. Нека започнем от кухнята първо. Ето така и в бяло. Малко по-модерно да изглежда. Единият тъгъл тук, другият тук. Чето нямаме други. Имаме 4 такива шкафа. Да ги наредим по дължина. Въпреки че най-вероятно ще ги разместим. Имаме котлон, който просто го поставям някъде си. Имаме два котлона и два аспиратора. Окей. Хладилник. Тук на тази колона си пасва идеално този хладилник. Обаче ще ни трябва поне още един шкаф. Имаме го. Така. Това ще бъде наистина много, много голяма кухня. Видим как ще направим разпределението сега. Едната мивка ще бъде поставена тук. Котлоните ще бъдат на ето тази стена, за да може аспираторите да бъдат изкарани от тук и цялата миризма да отива нагоре, че ако ги сложа на тази стена или другата, не мисля, че ще е много готино. Въпреки че то реално играта не изкарва такива тръби за аспираторите, но нека си го представим, знаете, че обичам да си го правя реалистично. И другият котлон, да речем, ето тук. Ето така, на същото място, симетрично, само че от другата страна. А сега височината ще я оцелим ли? Не. Тази мивка ще цъфне тук по средата, тъй като няма как да я сложа тук на прозореца. Имаме още шкафове обаче. Трябва да ги редим насам или да направим нещо като островче тук, което ще бъде като барплот. Имаме високи ъглови шкафове. О-о-о. Ей, са си брал лайката! Ей, са си брал лайката!
ъговия шкаф не може да бъде събран заради аспираторите. Кофти тръпка. Що не ми дава? А, добре, дава ми. На височината на аспиратора. Красота. Така. А, имаме някакъв малък, който ще бъде сложен като лъгов. Ето така. И по средата този големия. Само че аз съм добър човек и ще взема на хората два. Да си имат. Никога един шкаф повече не е излишен. Още един хладилник. Мама мия! Отново от тази страна. Бомба. Супер. Може би тук ще се събере точно по прозореца, ама... Нека е така. Сега имаме такива две лампи. Ключ. Ето тук. Бомба. Тези са за над трапезната маса. Я да видя дали ще мога да издокарам масата в същия цвят като плота на кухнята. Много мразя, че някои предмети ги няма в същите цветове. Направо се побърквам. Еми ще бъде ето такава. Само да я оправим и кръченцата. Ще бъде точно ето... Така. Ох. Това трябва да го разваля. Иначе... Не ме кефи как става. Масата е твърде близо до хладилника. Ето така е по-добре. Добре, идеално. Чине, че ако я поставя тук, някак си ще грози входа на това. И изхода тук. Като... Чайте малко да почистим. Мали... А, това мога да го направя за 2 минути буквално. Нека го свършим тогава. Тия са много яки. Често казано ще ги оставя така. Само и това му промених рамката реално. Едно от тази страна и едно от другата. Красота. Само че това май трябва да го мръдна съвсем малко по-насам. А, така. И лампички отново. 10 от 10. Чакай малко. Той хладилника трябва да бъде тук в тази част. Или трябва да купя трети. What? А, не. Трети хладилник няма да купя, съжалявам. Над трапезната маса поставяме тези. Мали. Мали. Стана бял ден. Въй, брат. Що свети толкова с многото и бе? Дайте малко. Ай, предпочитам си на тъмно като чели. Май съм вампир, светлината ме дразни. Така. Красота, май не са в права линия, ма живи и здрави. Ай, тук ще бъде радиатора. Часовник. Ето така. И цветенце. А, то е мъничко. На масата. Пода сега да оправим. От тук до тук е този пот. А пак насам с плочки. Защото остава кухнята. 97% е маняк. Къде не съм го направил? А, готово. Добре, това ако може да си го върна... Всъщност... Аха! Още по-добре. Сега, в тази пък тук част иска да им сложа диван. Аз не мога да разбера как ще го сложа този диван. Маняци, вие сте ненормални, аз ви казвам. Вие сте пълни от качалки. Как ще сложа този голям диван тука? Смисъл, да, аз мога да го сложа така. Обаче... Ще нарушим малко. Ще рискувам с едно нещо. Добре. Ще стане работата. Това е единствената ми надежда. Добре. Сега, ако може и от тази страна...
Няма да ми стигнат обаче. И за две. Ох, ами, не е най-доброто, но това само мисля, че ни устройва. Нямаме много избор. Тази масичка, като голямата маса в същия цвят, ето така. Вертикален радиатор. До входната врата точно. Ай! Лекичко стърчил там, ама какво да направя? О, тези много ги обичам. Ето така. Красота. И ключ за лампите, които ги няма. А, имаме, добре. Ето така. Ми, странно му става. Можеше да е много по-зле. Така, това е половината първи етаж. А сега имаме и ето тази тук стая, която си нямам идея какво ще бъде. Трябва да купим такова обаче, което ще бъде в същия цвят като масата. Рамка за това тук. Много добре бих казал. И отново играта ще ни накара да направим някакви много странни неща в тази стая. А именно да купя два дивана. Ето така обаче ще ги съчетая този път. Редим тези панели. Тази малка масичка ще дойде ето от сам. Само че да видя, има я в черно, идеално. Това ще бъде нещо като офис рум. Имаме телевизор, който е стенен обаче. Проблем. Ще трябва да изместя дивана ето така. Тази масичка трябва да е отпред явно, защото нямаме друга. Телевизорът го слагам тук по средата, за да може всички страни да гледат към него. Имаме едно дистанционно, лонки. Надявам се да са ми не са стенни. Всъщност имаме двето такива панелчета, които ще ни послужат за колоните. Добре. Едно нещо да са направили като хората. След което имаме още едно такова панелче. То ще бъде за DVD плеера. Или по-скоро за тази колона. DVD плеера ще си гледа работата. Али това също не е DVD плеера, нещо друго. Затормозяват ме. А малко по-надолу май. Надявам се да се събере тук. Еми, събра се, къде да ходи? Мисля, че успях да ги съчетая по най-добрия начин. Тези лампи ето така. Една отгоре. Пускаме. Тя тук светят ли? Добре светят. Ооо! Големите момчета! Централно под тези тук ще ги сложа. Много централно го сложих. Невероятно. Или пък всъщност, за да има по-добър ефект, можем ето така да ги дръпнем. Да, да, то не ми дава да го... Боже господи. Добре. Някакво ги поставих. Само че една идея по-навътре. Тази трябва да отиде. Ай, готово. Тия саксийки на прозореца. Красота. И радиатор. Штората малко няма как да я поставя. Мали! 44 минути за целият първи етаж плюс отвън. Та за следващият път ще ни останат мазето, което трябва да правим стаи, както виждате. Това тук всичкото трябва да бъде вдигнато като стени. И на вторият етаж ни очаква също още супер много работа. Само погледнете. Та-да! Ако искате да го гледате, възможно най-скоро, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре!